сега ще играем Stumble Guys и ще гледате как играем. Може да е смешно, може да е страшно. Гледайте. Имам супер сил, където може да направя така. Обе, той ли прави така? Аз стига, бе. Не. Моля. Не. Как така, бе? What? Добре. Остана, бе. Не го беше там. За Коля. Откъде минава? Не мисля, че е тук. Ето го да. Айде, спечелихме. Според вас, як ми е скина? Дали е як? Имам и тук танц, може да го видите. Отваря как прам. Да. Легендар беше. Това. Добре, ще изчаквам другите да минават тогава. Ама, ясно може да почне. О, не, 6 човека тук трябва. Опа! Не. Как така, бе? О, добре. Тук? О, добре. Сега там, добре. Не, какво съм ти направила? О, не, тя минава. Тя минава просто. Не! Ще изгуба. Мале! Ами, ще трябва... Просто